ни дошли на нашето тържество, посветено на Васил Левски. Радваме се, че имаме възможност заедно да се помним пред живота и делото на апостола на свободата. С времето върви една легенда. С песен и слово тя се предава от поколение на поколение вече 152 години. Легенда с име Васил Левски, апостолът на свободата. Always
няколко слова, той от себе си раздаде всичко, за да грее свобода. Едничко цвете, дар сърдече, оставям с гордо вдигната глава.